Та, здравейте хора, аз съм Никола и този клип го записвам за втори път, защото програмата спря да записва някакси. Тада, ще направим малък анбоксинг. Опа, малък анбоксинг. Тук имаме един мегабокс и още един бигбокс. Та, искаме да ни се падне някой легендари. А, тук има още един фрибокс. Искаме да ни се падне спрот. И някой легендър, или пък Мортис. Абе, всички права редове да не спадат. Та, да, сега ще ми видите процентите. О, какъв... Какъв е той? Вижте, бо хора! Вики, виж. А, с мен е брат ми, NVR ми. Вау! Но як скин. Та, да. Ето ми ги процентите. Вижте ги. Така, ето ни. И нека да започваме. Хопа. Между другото на NVR ми му се падна един легендарен бройер. Виж сега хора, преди малко го записа. Не знам кога ще го качи, но да. Така, нека да видим. Не, нищо. 8 джема, добре. Вече са 39 джема. Нищо, нищо. Ако не ми се пане нищо направо. Нищо. Нищо. Поне един гаджет да. Нищо. Е, тък му запомисли, че нещо сте. Така. Е, ми започваме с бигбоксовете. А, не, имаме още един фрибокс тук. Всяко ми се пане нещо. Хора! Как ще ми се пане от фрибокса нещо, бе? Добре, нищо не го отказвам. Чакайте, да се чуя малко музичка. Така, нещо блестящо. Така! Скриншот! Сега, да не отнея гаджета. И пак гаджета. Нещо, бе? Сега, другия фрибокс. Блестящо. Ей. 8 джема, добре. Вземаме си коинса и мега бокс. Тихо, е, Виктор, спри. Снимам. Така, падна ми са два гаджета. Вики, Вики, ако е 6, ако са 6, значи ще има нещо. Добре, пак може да има. Чувам. Не, защо? Защо? Два гаджета, нищо, аз си казах, Виктор, мъкни. Значи, на Барли и на Анита. Еми, хора, това ми е късмета. Вижте, моя късмет. Добре, аре, тихо сега. Това е моят клип, момче. Спри да подскачаш, бе. Така, значи... Хубаво е, че ми спанаха тези гаджети, защото... Аз имам сега само два гаджета. Два гаджета без тея. Вече са 4 май. И вече ще разцъквам повече с Нита и Барли. Така че да. И това беше от клипа. Надявам се това да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за моят канал. И за канала на Виктор Иван, на NVR ми. Та ще се видим следващия път. Чао! Чао! И до нови срещи!